епизод 9 от поредицата Байкър Пауър. Аз съм нов байкър. Казвам се Тони. Това е моят BMX Drag Concert. С една дума всичко му е японско, освен спирачките. Иначе е много добър. Здрав! Добре, следващия ни байкър Иво, той е ученик. Обясни нещо за колелото си, от колко време го имаш? Яко ли? От 2 седмици. Мен ме кеф. Дай ми си каската, Пламене. Добре, нощио. Благодаря, че я донесе. И говори още за колелото. Какво? Сменя ли си части? То няма как за 2 седмици да смениш части. Добре, тук е Пламен Нинов. И аз, Валер Нинов. Сега, не знам какво ще правим. Какво искате да правим, момчета? Се скачаме. Скачаме. Добре. Аз ще бъда с камерата. Чакай, дръж за малко. Така, да си сложа каската. Сега ще тръгнем. Айде тук отзад да минем или да по-голямо да си пошиваме? Добре, аре, тръгвайте напред. Давай, Пламен, да си. Аз ще мина от тази. Yes. Добре, аз ви чакам отгоре. Така, газ. Аре, сега чакаме ги. О, те са много бързи, бе. Аре, тръгвате, аз ще снимам. Изчакайте. На влак си мисля. Или майко. Така. Майко, сега ще пробвам. Уу! Yeah! Пак нагоре. Гъс, гъс! Така. Валя, ходи ме снима как се ходи. Добре, ето бе. Чакай малко. Ето. Караме. Мали сака ще спра. Така. Дай! Дай!